Капките за ушите Зотис облегчават болката и възпалението, намаляват оттока и образуват защитен филм. Подходящи са за работа над 6 месеца, деца и възрастни. Зотис – бърза помощ при болки в ушите. За моментите, които ни събират. Милка, вкусът на нежността. Това ли е вечерята, която планираш? Не позволявай на газовете в корема да ти отнемат момента. Активното вещество Симетикон Весполизан разгражда балончетата газ бързо и ефективно. Лекарствен продукт за възрастни деца на 6 години с Симетикон без рецепта. Преди потреба, прочетете листовките. Разпродажбата Филс продължава с фантастични оферти. Спестете до 60% на избрани интериорни мебели, като например стол само за 55 лева. Спестете 60%. Юрск, Scandinavian Sleeping and Living.